Здравейте, с новините по света и у нас. 337 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие. Направени са 2369 теста. От тях 1012 са PCR, а 1357 антигени. Това означава, че положителни са 14% от изследваните. 5511 пациенти с коронавирус остават в болница, излекувани са 1475, а в печалната статистика са добавени още 87 души. Трети ден от вакцинацията срещу COVID-19. Желание да се имунизират са заявили близо 40% от медиците ни на първа линия. Поне 1000 души у нас ще бъдат проследени за ефекта след поставяне на вакцината. Колко дълго се задържа имунитета, еднакъв ли е при всички възрастови групи, влияе ли се от придружаващите заболявания. Очаква се проучването да започне след старта на масовата имунизация след около 2 месеца. А още за имунизационната кампания очаквайте след малко разговор с здравния министър професор Костадин Ангелов, който ще бъде гост в предаването. Погледи към света. Близо 82 милиона души са заразени с COVID-19. Жертвите на опасния вирус са 1 милион и 700 хиляди. Все повече държави започват активната вакцинационна кампания. В повечето европейски страни вече са направени първите имунизации. Испания, една от най-тежко засегнатите от вируса в Европа, съобщава за над 50 000 починали заради заразата. Мадрид планира да изготви регистър на хората, които отказват да се вакцинират. Според испанския здравен министър, регистърът няма да бъде обществено достояние, но събраната в него информация може и да бъде предоставена на други европейски държави. Транспортен хаос и липса на ток в части от Европа заради бурята Бела. Лошото време остави без електричество части от Франция. В Италия снежната покривка затрупа ключови пътни артерии. Отменени са полети на няколко големи европейски летища. С закъснение се движи и наземния транспорт. Обилните снеговалежи са придружени и от ураганен вятър. В Париж скоростта на ветровете надхвърли 140 км в час, а в Великобритания 170 км в час. Бурята стана причина и за забавяне на доставките на ваксини. У нас синоптиците предупреждават за жълт код за силен вятър. През изминалото денонощие в София дежурните аварийни екипи са реагирали на няколко сигнала за паднали клони от къртени строителни огради. От общината напомнят на хората да обезопасят незакърпените предмети от терасите си, а строителните фирми, оградите и строителните скелета на своите обекти. Още за очаквания жълт код за силен вятър у нас след секунди от Павлета Терзийска. Добро утро. В западните райони на Дунавската равнина тази сутрин е мъгливо, като видимостта там ще се задържи намалена през целия ден. Минималните температури сега са между 3 и 8 градуса. По-значителна ще облачността в северо-западните и планинските райони и там ще превали дъжд. Ще остане ветровито и в много райони на страната е издадено предупреждение от първа степен жълт код. Ще духа силен южен вятър, главно по северните склонове на планините с пориви до 70-80 км в час. Затоплянето ще продължи и температурите днес ще са между 13 и 18 градуса, но в местата с трайни мъгли ще останат близки до сутрешните температури. Над планините облачността ще е значителна, по високите части ще е мъгливо с слаб снеговалеж. През деня на много места облачността ще се разкъса и намалее. Ще продължи да духа силен до бурен югозападен вятър. Температури в курортите от 5 до 13 градуса, в района на Алеко около минус 1. До края на годината времето ще остане ветровито и температурите ще са значително по-високи от обичайните за края на месец декември, особено в източната половина от страната. В сряда над крайните източни райони ще превали дъжд. В четвъртък валежите ще са главно в югозападната половина от страната. В новогодишната нощ ще има слаби превалявания от дъжд, а в планините над 1200 метра от сняг. Облачността ще се разкъса и така на 1 януари времето ще е предимно слънчево. Такава е прогнозата за времето. Останете с предаването.